Владиславово, нагоре тръгваме на поход. Тото водопадите, който си пише. Малко отдих и пак нагоре. Ето е беседката с знамето. То по-хубаво не е. Над кеч поделението. Ялата е, дето... Покачиш му. Ялата е било на смеш. Това било яйла. И дугла, който отива до кеч поделението. Влизаме към възраждане отгоре. Из непознатите улици. Айде до тук. Връщайки се из гората, пак видяхме чешма. Е, тук е друга чешмичка. Ето тук е не да... Хе-хе. Пак слизаме към възраждане. От тук по обратния път